Да, ти си голям кълбоец. Само една шапка ти трябва. А колко си годинки? Няма 2. И аз имам една такава панта, като... 8 месеца е майко на... Внимавай, не гледай сега назад. Само напред ще гледаш. Изправи се здраво, като мъж. Хоп! Държи се здраво. Нали си мъж? Седни хубаво, седни. Стискай краката, изправи се. Не дей гледа люлката сега, не гледай люлката. Ко не гледай напред? Не гледай люлката. Ще паднеш. Стой. Да. Стискай краката здраво. Мирен. Мирен. Дръж се, дръж се. Дръж се. Да, като на дядо колата е това. Ма ти гледай си пътя напред. Ма си почернял. Да си кой на плажа? А? Кажи, къде беше? Къде е? Ето! А, там е БМВ-то, да. Мирен. Мирен. Ето, стой, Ядо! Дръж се. Дръж се и гледай напред. Назад се облигни, назад. А, така, изправен стой. Станеш кълбоец. 2-3 години готов си. Ще си малък.